По-малко от 2 месеца, след като бяха подновени присъствените занятия на учениците и то на ротационен принцип, от днес отново от 5 до 12 клас в община Враца са в дистанционна форма на обучение. Това стана ясно след провелото се вчера заседание на областния оперативен щаб като мярка в борбата с COVID заради ръста в заразените. А как се отрази периодът на предишното онлайн обучение? Децата масово са напълняли. Децата масово сега, когато изграждат базови навици, стереотипи, се превръщат в едни хора, които са лениви, които не виждат перспектива, които започват да търсят компенсация на всичко това, което им липсва, физиономията, жеста, мимиката, живия контакт в, в бездушното лице на монитора, на лаптопа, на телефона. Децата са извън естествената им среда на общуване, а колкото са по-малки, докато се формират базовите социални възможности от тях, толкова по-тежки ще са последиците след години, сподели директорът. Едни от най-тежките последици ще са трайно забавяне на възможността за социална адаптация и за изграждане на базовите социални умения и изграждане на личността. Тези, които ги виждат и са застанали прилично облечени, и се държат като в клас, там нещата са здрави от такава атмосфера, която е около тях. Но там, където децата има една иконка, една маска, една снимчица, меченце, там обикновено тези деца продължават да лежат по диваните, лежат в спалните, вече не стават, не си правят закуска, едат чипсове. Просто руши се техния стереотип, руши се навиците, които им гарантират една минимална успешност. Препоръчам на родителите, особено когато децата са в онлайн, да държат те да стават всяка сутрин, след сутрешния туалет, да се облекат, да закусят. Просто да продължат да се държат по начина, по който се държат в нормалната обстановка. Всяко едно изваждане от естествената среда повлиява върху навиците и психиката на децата, особено когато продължава прекалено дълго. Води до много тежка тревожност при децата и невъзможност те да бъдат рационално да се обслужват. Това води до мучителни трудности, това води до нежелание дори да контактуват. За тях е много по-лесно, когато учителят ги потърси и да каже, че се е разпаднала връзката. Вие си представяте колко трудно ще бъде след това на едно дете да му кажеш колко е вреден компютър. Дори само чисто физически за очите му, нали, че ще се увреди, защото те кажа, сега иначе може да бъдем и по 8 часа. Петков отбелязва, че нуждата от професионална психологическа подкрепа за учениците и техните семейства става все по-голяма. А трудната ситуация, в която са поставени родителите на малчуганите, също е оставила своите негативи върху семейната единица. Трябва да избира или да детето да бъде така пълноценно подкрепено, или да детето да има нещо на масата, да бъдат платени сметките и така нататък. Това е една идиотска алтернатива, която стоеше пред страшно много хора. И това е най-тежката последица, най-тежката цена, която ще се плати за това. Защото целите семейства изгубиха тази възможност да бъдат този оазис на сигурност, този оазис на изграждането на базисните ценности, на това, което не е съхранявало като нация, като народопсихология, като менталитет през столетия, сега се руши пред нас. Българското образование е в много стресова ситуация и последиците от това ще бъдат години наред. Болни ученици и учители към момента има, но предишните затваряния на училищата са били напълно безпредметни заради липсата на болни, категоричен е Петков.